За разлика от така по-маркетинговото име, колагенов стимулатор, идеята е да имаме по-скоро биостимулация. Мгм. Това е един прекрасен продукт, който държи своите клинични така характеристики на своя състав изконно. Съставен е от две основни съставки. Едната по-активна съставка всъщност се така характеризира с това, че е под формата на микросфери, които са с точно определена така големина, с доста симпатична и равномерна кръгла повърхност, която дава много добра адаптация в тъканите и много добра регулирана фиброза. Нещо, което е важно за така наречената биостимулация. Поликапролактон са основната така активна съставка, която е под формата на тези микросфери. Освен регулярността и начина, по който те са така приготвени предварително, всъщност идеята е да се добави карбоксиметилцелулозен гел, който представлява сам по себе си нещо със сложно име, но всъщност нещо изключително елементарно и важно да направи адаптацията на тези микросфери в тъканите по най-безопасен начин възможно и по най-така регулиран. От гледна точка на химичната си структура имаме един прекрасен продукт, който е доста така наблегнато на неговата химична структура и на адаптацията му в тъканите, защото знаете, че когато се работи с биостимулатори, маркетингово наричани колагенови стимулатори, най-важното нещо е да се съобрази сигурността и това да бъде направено по добър така клиничен начин, с добър протокол, спазвайки абсолютно така важната техника, най-безопасна. И всъщност това е целта на всички обучения, които така протичат. Това е идеята, не да се натрапва някакъв личен подход, а чрез срещи вече международни, чрез срещите на Train the Trainer, всъщност това е най-ценното. Обмена между колегите, които работим с тези продукти в световен мащаб и всъщност изчистването на едни чисти препоръчителни протоколи за работа, които да дават вече възможност този продукт да бъде абсолютно, що се касае до химична структура и до начин на слагане, един вид да подберем най-добрата терапия, за да може тя да нямаме притеснение от гледна точка на непредвидимост на държанието на този продукт в тъканите. Повечето колеги имат една резистентност в работата генерално с тези биостимулатори, колагенови стимулатори, тъй като те живеят дълго време в тъканите, имат депо ефект, колкото повече време минава, толкова по-се разгръща силата им. И всъщност, благодарение на тази формула, ние имаме хидроксиметилцелулозния гел, който прави адаптацията, но не само. Той така прави видим резултата веднага след процедура. Всъщност на него дължим първоначалния ефект, който получаваме при инжектирането на продукта, което от своя страна е нещо, което така кара пациента да види резултата веднага. Това е много важно. Това е много важно за нашите пациенти, защото хиалуроновите фибри. По този начин ние по този начин им показваме ефект веднага след процедурата, но самият ефект на продукта реално започва след около месец. Тоест ние имаме едно надграждане на това, което получава пациента първоначално и разгръщане на ефекта на продукта още повече във времето. Тоест след месец, месец и половина, два, нещата стават още по-добре и още по-видими за тях. А пък от своя страна получаваме и дълготраен резултат, който в зависимост от продукта е между година, година и половина и 2 години и нещо, което реално е нещо, което не можем да получим с много продукти. Пациентите, които са в еутироидно състояние, имат една стабилна имунологична, да кажем, анамнеза, не се налага да бъдат хормонално замествани или пък хормоналната им замеса е в контекста на друго заболяване, не са напълно контраиндицирани за този вид терапия. Тоест не очакваме да има някаква нежелана реакция, която най-често е по типа на чуждо тяло. Реално при ЛНС нещата са добре регулирани, защото самия продукт дава възможност да реагираме в рамките на първите 3-4 седмици след инжектиране, ако някъде нещо ни притеснява. Тоест ние можем съвсем спокойно дори с обикновен серум да около мястото, където видим, че има проблем, да инжектираме, да масажираме малко или да използваме някакъв друг тип ултразвук или термален апарат и да решим проблема.
Също така имаме и вече ензим, той вече от няколко години го има, който вече съвсем спокойно ни дава възможност да го използваме и за по-късни проблеми. Това е колагеназата и тя има на пазара, така че може съвсем спокойно да се използва. Така че мястото на ласето е между втори и трети слой, което означава субдермално и в зоната на прехода между, да кажем, адермата и повърхностният слой масна тъкан, но и върху периоста. Защо? Ако вече искаме да имаме някакъв тип проекции или да дадем малко повече обемизация или да структурираме по някакъв начин тъканите, тогава вече можем да го прилагаме и дълбоко в областта на периоста, но естествено там също трябва да спазваме определени количества от продукта, т.е. там не можем да правим болестни прилагания на продукт, както примерно бихме го направили с хиалуронов филър. Винаги започваме с анализ на пациента и с зоните, които него най-много го притесняват и естествено, които нас така като специалисти искаме да подчертаем или да направим по-забележими, по-ефектни и да си играят със светлината. Защото това, което правим няма да е толкова свързано с обем, колкото с промяна на визията, на цялата структура на тъканите и на кожата. Това, което тя ни сподели в интервюто е, че зоната около очите нея най-много я притеснява и това е зоната, която ние ще гледаме да работиме в средната част на лицето, т.е. тук тази зона. Тук нещата са добре като цяло, но ще направим една проекция в латералната част на лицето, за да можем да подчертаем малко тази част като структура, да можем да дадем една по-добра визия и по-младо лице. Също ще работим и в тази зона тук. Обикновено ние използваме 3 точки за достъп, когато работиме цялото лице. Едната е в зигоматичната зона, една в назолабиалната гънка и една в областта на мандибуларния лигамент. Ще работиме при нея също и в темпоралната зона, където ще подчертаем малко тази част на лицето, за да може да придадем по-триъгълна форма на лицето и по-младежки вид. Това ни е латералния орбитален ръб. От тази точка ще имаме възможност да достигнем и до тук. За целта използваме малко по-дълга канюла. Нашата любима канюла е 7 см, 22G, така че с нея имаме възможност за достъп навсякъде в областта на лицето. Ако решиме дори и в областта на ъгъла на долната челюст, когато има нужда. С LNC обикновено работиме повърхностно, защото това е стимулатор, който действа най-много в повърхностния слой, т.е. в повърхностните масни депа, втори слой от естетичната група. Но имаме условия, в които можем да го използваме и по-дълбоко, дори и периостално в зоната около зигоматичната кост. И в зони, в които искаме малко да подчертаем обемизацията. Тогава можем да влезнем една идея по-дълбоко и да доставим количество продукт, което никога при работата си не трябва да е много. Тоест ние се стараме всичко да е плавно и постепенно навсякъде на цялото лице и така да имаме едно доста по-естествено преминаване между различните зони на лицето. По този начин ще подчертаем и тази зона, като ще прикрием тази хлътнатина около очите. Инжекционен болус, ако искаме да направим или да работим в дълбочина периостално, не трябва да имаме повече от 0,1 мл от продукта. Зоната под очите и устните са забранени за работа с колагеновите продукти от този стил, от този тип. Така, след като вече маркирахме входните точки, които ще анестезираме с малко локална упойка, реално те ще ни бъдат напълно достатъчни, за да направим една full face терапия. Т.е. от 3 входни точки ние реално можем да направим терапията в зоната на цялата лицева половина. Казахме, че основно нивата ще бъдат темпорална зона, среден лицев етаж и долна част, като основната маркировка тук е всъщност заради това, че тя чисто визуално има една физиологична асиметрия,
която, разбира се, съобразяваме преди да коригираме лицето. Това са зони, които вероятно ще поставим болус и с това ще започнем с този вид терапия, след което ще насочим своите усилия да влезем от всяка входна точка и да направим съответните зони. В зоната на горната лицева половина, съответно средна и горна част на лице, тази входна точка ни дава добър достъп, като основно ще ни насочи съответно медиално, като тук ще бъдем на прехода между втори и трети естетичен слой. С линейно-ретроградна техника и векторно ще доставим съответното количество субдермално, за да можем да имаме корекция на средната лицева половина. Ще започнем с поставяне на болуси в тези точки, което ще даде и добра проекция на самата средна част на лице. След това от тази входна точка ще се насочим към корекция на слепоочието. Отново сме в повърхностната част. Единственото място, което ще сложим в дълбочина един болус от 0,1, ще бъде в зоната над латералната порция на веждата, за да можем да направим една визуална елевация и да бютифицираме, да разкрасим тази зона, като и даваме една допълнителна проекция и съответно свежест. Втората входна точка ще бъде в средната част на лице, като основно ще започнем повърхностно с лека дисекция, която ще ни даде възможност да отслоим слоевете от така наречения смаз. Идеята е да се релаксират бръчките, тъй като знаете, че в зоната на мобилността на лицето бръчките са основно водени от структурно, от свързването им с подкожните мазнини, с мускулите най-вече. Така че това е идеята да отпрепарираме леко тази зона, за да можем да направим добра дисекция и съответно да поставим вещество, като това ще бъде съвсем достатъчно, за да може да коригира тази част на лицето. Отделно от тази входна точка виждате, че тя тук има една лека повърхностна бръчка с изключително така фини движения. Ще направим линейно-ретроградно, почти без материал, само капчици. Ще поставим малко, за да направим тук една хубава стимулация. След което последната входна точка ще ми даде добър вариант и възможност да коригирам менталната област, като ще спра до тук. Тук ще се движим абсолютно повърхностно. Идеята е да повдигнем малко устния ъгъл, а съответно да не направим задълбочаване на дължината на брадата, тъй като при нея това е достатъчно добре дефинирано. Знаете за модерната тенденция всички да имаме квадратни челюсти, но това не отива на всеки, особено когато става дума за женско лице, тъй като пропорциите при дамите обикновено по-естетично биха били добри в по-овална форма. Съответно пък при мъжете целим точно това, задълбочаване на челюстния вид на лицето, на квадратния тип. В този случай няма да инжектираме в тази зона, тъй като рискуваме за да задълбочим тази квадратност и съответно да направим не толкова красиво лицето и да го разширим в долната част, което не е женствено. От друга страна, тази входна точка ще ми даде възможност да доставим веществото и латерално на лицето в тази част, за да можем векторно да направим една хубава стимулация и съответно това да доведе до изтегляне и лифтиране на тъканите в тази зона. Изразена, когато става дума за стареещото физиологично лице, така че обикновено това е зона, която винаги пазим и не инжектираме там продукт. Другата важна зона, която също внимаваме, когато третираме средната част на лице, е назово-бялната гънка, защото обикновено и там поради разместването на масните групи и депа, заради отпускане на съединително-тъканите лигаменти, можем да имаме една псевдохипертрофия, т.е. да изглежда по-тежка зоната в назово-бялната гънка, но реално да нямаме нужда от обем там, за да не задълбочим проблема. Работим преди и след нея, за да я камуфлажираме. С това приключи инжектирането на болуса в тази част поради нейната лицева асиметрия и сега продължаваме стандартно. До тук инжектирахме 0,2 от продукта, като продължаваме субдермално между втори и трети естетичен слой да правим. Работиме бавно, ретроградно, с малки количества продукт, който трябва да е равномерно разнесен, за да нямаме някъде, където да остане по-голямо количество. Тук в тази част ще направя един малък болус, за да подчертаем структурата на лицето, след което минаваме латерално. Минаваме към темпоралната зона по същия начин.
От тази входна точка бихме могли да коригираме и зоната преаурикуларно, като в по-голямата част от случаите тя е така издайник на физиологичните процеси на стареене, така че можем да подобрим качеството на кожата и в тази част. Планировката е да използваме 1 мл за корекция на средна част на лице и темпорална зона и съответно още един, който ще разпределим в назолабиалната гънка и в зоната на брадичката. Пред назолабиалната гънка, в ъгъла на носа. Като когато излизаме ретроградно, зоната на птоза я пропускаме. Пускаме продукт след това. Това е зоната, която искаме да подчертаваме малко повече, латералната част на веждата, където ще пуснем един малък болус. 0,1. В тази зона работим винаги внимателно, защото тя е много чувствителна и така имаме възможност да имаме и някакъв тип точност, тъй като очите са доста чувствителни и винаги работим внимателно. Продължаваме с корекцията основно на долната част на лицето, като започваме с тази входна точка, която казахме, че имаме достъп към назолабиалната гънка. Реално ще се движим в повърхността, като лекичко, нежничко ще отслоя, така че да можем да имаме добро подобряване на тази иначе толкова изразена бръчка. Винаги се движим след назолабиалната гънка в пълния обем, тъй като казахме, че тя съвсем естествено изглежда като псевдохипертрофична и задълбочава така увисването в тази зона. И постепенно, линейно ретроградно, добре ли се чувстваш? Започваме лекичко да доставяме вещество. След което леко ще направя това, което бях планирала, а именно да направя една лека дисекция в тази зона и да пусна капчици от веществото, просто за да направя освежаване и тук. Така. След което продължаваме в долната част на лицето, като третата входна точка ми е в зоната на брадичката. Това е плоскостта ми, изключително внимателно се движа в повърхността. През цялото време имам така визуално контрол за повърхността, в която съм, дълбочината. Виждате, че канюлата ми се вижда през целия път. Това означава, че съм в една така безопасна зона, защото тук е много важно. Знаем, че има натоварване, когато става дума за съдовете. И съответно, линейно ретроградно, векторно ще инжектирам и тази зона. Продължаваме с корекцията в тази зона. Добре ли си? Изчезва. Слагаме капчици и отслояваме също частично и тук. И от тази входна точка казахме, че ще се погрижим и за хлътнатината и съответно малко ще подобрим качеството и тук. Повърхностно, бавничко. Капчици от продукта. Добре ли си? И не забравяйте болза в зоната на мандибуларния лигамент от 0,05. Излизаме. И с това приключи терапията. Общо милилитър и милилитър от Елансе, като съответно
2 ампули за цяло лице са напълно достатъчно. Сега тук малко да усетиш. Продължаваме с корекцията на средната част на лицето. Отново аналогично. Назолабиалната гънка лекичко, бавничко. Добре ли си? Добре. Отново дигни главица нагоре. Хубаво. Така. Как си? Добре. Повърхностно отново виждате колко добре се контурира канюлата. Това е правилният слой и пускам капчици. След което се насочвам отново към устния ъгъл. Тук пак малко неприятно. И с това приключваме. И сега вече представяме своя пациент комплексен в края на терапията, като нямаме търпение да мине един цял месец, за да видим разгърнат ефект. Но дори и сега се забелязва едно доста по-добро качество на кожата, скъсили сме долината на сълзите, дали сме добра проекция на средната лицева част, а пък латерално се вижда, че сме направили една добра проекция в зоната на слепочието. Имаме хубава дефиниция на долната челюст, назолабиалната гънка е подобрена, цвета на кожата е какъв? Прекрасен.